или мои същества. Днес баба Гърнушка е жила да ни наложи строкане, защото и изядох развалената диня и чакайте. Толкова си е повярвала, че си закачила нови картини. Няма ли ти сваля самочувствието? Мали, каква си грозна. Как може така да се обезобразиш, ма? И същата тъпанарка. Поне си сменила роклята. Обаче тая бухалка никога не я пускаш. Така си родила, май, така ще умреш. И сега, каквото става? Пред тебе съм и ти, какво? Нищо. Тая къща от затвор се е превърнала в по-голям затвор и тази закачила навсякъде картини, чакайте да ги събаряме, че заслужават да са в буклука. Тая картина тук да съборим. Гледайте. Пълна мизерия. Какъв е този надпис полис? Каква полиция, бе? Ти трябва да се арестувана. Тебе Алиекспресата взели от Филипиново и са те закарали при мен в тая свинщина. Не. Аз отказвам. Чао.